Добър вечер, приятели! Казвам се Пламен Миков. Имам честа да водя този лото трава влог. Обичам да играя разумно тото игри в няколко държави и ще използвам този влог, за да ви запозная с интересни места за тото игри, комбинации, стратегии и всичко, което да направи вашата тото игра запомняща се. А пък, ако може, и късметлийска. Ще разказвам отделни случки, ще ви запознавам с интересни хора и ще се завляваме. Днес е първият ни ден, първият ни влог или пилотното предаване. Лото пътешествие. Ще ви покажа един опит как да използваме числата до сега, които са излизали, за да не пускаме големи комбинации, да се срочим само върху числата, които не са излизали последните два тиража и да пуснем комбинация, която да ги обхване тях. Другия вариант е да си играем традиционно с хубава комбинация, голяма, най-хубав колектив, за да може да имаме повече възможности, да пускаме и да играем без прекъсване, да кажем една година и да видим резултат какъв е. Аз ще пробвам сега по друг начин. Последните два тиража, изваждам числата, които не са излизали в последните два тиража, използвам 5 от 35, тъй като има две тегления и тук става по-лесно. Числата, които не са излизали и в двете тегления, ги отделям. В нашия случай получавам 18 числа. От тях избирам 10, пускам ги в 8 колонки чрез генератор, чрез генератора на комбинации в сайта LotoCalculator.net. Комбинацията е непълна. След това изравнявам всяко число да може да излезе с равен брой пъти, в нашия случай 6 пъти. Получават се още 4 комбинации. И с тези 12 комбинации ще пробвам да видя дали ще съм познал числата от следващия тираж. То е утре на 8. Утре 8 януари. Ако стане, добре. Ако не стане, продължаваме. Искам да изпробвам тази система с 10 поредни тиража. Ако веднъж от тия 10 поредни тиража успеем да влезем в числата, които не са излизали последните два тиража и влезат в нашата малка, защото ако използвам 80 числа, не е проблем. Трябва да използваме комбинация с 18 числа, което много ще я разводни. Ние разчитаме от ти 18 да се паднат вътре в нашите 10 числа. Ако пък случайно не се падат, защото имаме и такива случаи, може да се паднат в останалите 8. И там имаме една малка комбинация, която чака засада. Последните два тиража, преди и сега след нова година, първо и второ тегляне. Изваждам всички числа, които не са излезли в тия два тиража, всички числа, които не са излезли в тези два тиража. Събирам, изваждам числата, които не са излезли на двете места. 4, 3, 4, 5, 9 и така нататък. Това са 18 числа. Понеже ще играем две комбинации, едната с 10 числа решавам и едната с 8 числа, избирам от тези 18 числа 10 числа. Съотношение виждаме, че горе-долу на половината под 15 и след 15, под 15 и след 15, горе-долу в половината. От нашите числа 18, по-голямата част са в половината след 15. Затова избирам от 10 числа, избирам 4 до 15 и 6 след 15. Или това са в нашия случай 4, 9, 11, 12 на абсолютно случайен принцип. 16, 20, 21, 29, 31, 34. 4, 6, 10. Остават 8-те числа. 3, 5, 10, 19, 22, 24, 28 и 33. Така че ние ще играем две малки комбинации с всички числа, които не са западали последните два тиража в двете теглени. Попълнили сме 5 числа в комбинация. Искаме да ни гарантира тройка.
ще направи каквото може. То зависи от числата, колко вкарваме. 10 числа, комбинацията ни е от 10 числа, искаме 8 колонки. Долу сме попълнили нашите числа от първите 10, които избрахме на дъската и сега искаме да ни даде комбинацията. Да, машината ни изписа комбинациите. От 4, 9, 11, 12, 16, 4, 9, 12, 21, 31. Така. Копираме ги. И сега ще ги направим за втората, осмичката. Отново имаме 5 в колонка, гарантирани 3, 8-те числа. Искаме 4 колонки. Попълнили сме ги тези от дъската. 8 числа. И генерираме тези 4 колонки. Ето ги 4 колонки. Копираме и записваме в нашия файл. Ето. Това са нашите числа. 8 комбинации с 10 числа и резерва 4 комбинации с остатъка 8-те числа. Тех няма да ги закачаме. Те сега, ако стане нещо, ще развиеме тази колонка. Общо ще го направим до 20 колонки. Тези 8 плюс 20. Ще видим колко пъти има в системата всяко едно число и ще ги изравним сега. Може да се направи през сайта, аз ще го направя ръчно. 4. 4 го има 5 пъти. Следващото е 9. 9. Има го 4 пъти. Така записваме всички числа в една колонка. Имаме ги числата вече, колко пъти започваме. Така да ги направим 5 пъти всички. 9. Записваме 9 първо число. Правим плюс 1. След това 11 плюс 1. И така записваме колонки по 5, докато всички ги изравним. Получих, като изравних навсякъде, за да бъдат по 6 участията на числата в комбинациите. Получих още 4 колонки. Тук трябва да ги размера, защото се повтарят 21. Или това се получи 8 плюс 4, 12 колонки. 12 колонки и там 8-те числа, които ги пускам просто до резерва. 4, 16 колонки. 16 колонки. С това ще играем. И сега, приятели, отивам към тото пункта, в който преди 30 години спечелих 3 пъти. 5 от 35 петици. Намираме се в град Лом. Те парите не работят нещо. Това не ни пречи. Купих си баничка. Ломска баничка. Така както точно, когато преди 30 години... тук е затворено. Няма как да минем от тук. За съжаление, но можем да минем от тук. И приближаваме към пункта за пускане на тото фишове.
Ето го. След завоя ще се види. Това е пункта, в който печелих 3 пъти 5 от 35 преди 30 на години. Сега ще пуснем тото там. Да паркираме. Долу. Отивам към тото пункт. Да пускам. Това е тото пункт. 30 години. 3 пъти петици от 5 от 35.